Спагети alla putanesca. Слагаме зехтинче на консерва аншла. Слагаме и чесничето. Толкова е ароматно, че отдалече се намирисва този аромат и привлича клиенти. Слагаме чили и каперсите. И едно бърканче малко маслини тъгат, много красиво се получава. Слагаме домата на купчета, разбъркваме и ще сложим и малко доматено пюре. Направо цялата упаковка сложихме. И сега на бавен огън бъркаме поне 15 минути малко да се сготвят доматите. Сложихме спагетите да се варят. Сега ще ги разбъркаме. Сочето ни вече ни ври. Ще сложим малко от водичката, която вариме пастата. Пробвайте си сочето. Трябва да изчезне този вкус на сурови домати и поне 15-20 минути трябва така да го бъркате и да го варите. Водата трябва да се изпари. Красота. От сосчето слагаме магдановче. Спагети alla putanesca.